Сега, прехвърляме се в Париж, където любезно ни изчака Любомир Роглев. Добър вечер. Как Добър вечер. коментирате, преди да говорим за Франция, COVID и така нататък, този сблъсък, проявата на характер на Макрон спрямо Ердоган и срещу, разбира се, проява на характер и по отношение на руския президент. Но първо за Ердоган. Защото Ердоган днес отново каза, че французите имали държавен глава, който не бил много сток. Нещо подобно. Как бих казал, и в двата случая отново се проявява нашия президент, който е един амбициозен млад човек, както знаете. Това е амбицията, свързана с поемане ясно лидерство в Европа, тъй като и по двата случаи реакцията на Европа, доколкото видях, беше доста вяла. Пък от друга страна да не забравяме, че се готви за избори след години и половина, 2 години, така че трябваше да се прояви по твърд начин и да отново да утвърди един имидж, един образ на твърд президент, който в международната сфера поне знае какво да прави. Като си ми предвид, разбира се, критиките, които са в вътрешната политика. Така че един вид компенсация и още веднъж амбиция. Беше много интересно изказването на президента Тръмп, защото знам, че следите и това, което става в Съединените щати. Да. Той в интервю за Боб Удърт, така известният журналист покрай Уотергейт, каза: аз много добре се разбирам с авторитарните лидери. И изброи Путин, Ердоган. Изобщо, времето на авторитарните лидери ли продължава и идва? Питам, защото и в България се задават То такива вече го въпроси. има. То го, времето дойде от известно време. То е свързано и с популизма, както знаете, който доста в момента се развива. Така че дойде времето от известно време, прощавайте за повторението, и ще продължите, като популизма все повече набира, разбира се, влияние и набира сили. И всеки общо взето в едно смутно време, което е все по-смутно и по-смътно, като че ли хората търсят някакъв бащица да дойде, за да ги води някъде. Какво става в Париж? Официално днес беше съобщено, че има втора вълна на COVID-19. Няма драстични мерки, но така или иначе, има ли напрежение? Не, напрежение особено няма в момента. Се обявява се тази втора вълна, въпреки че в крайна сметка са принудени да признаят, че има доста случаи, но всъщност смъртността е много по-малка, отколкото тази беше през пролетта. И приемането в болници с няколко малки изключения е много по-малко. Но се бяха задължени да говорят за втора вълна, защото в крайна сметка това отвлича вниманието от други проблеми, а пък проблеми има доста в случая. Наложени са ни маски навсякъде, наложени са много твърди мерки, но в крайна сметка втора вълна, такава каквато се очакваше, за сега все още не се е появила. Това са просто декларации. Тъй като след малко ще говоря с финансиста Никола Янков, като говорите за проблеми, вие имате също поглед и върху състоянието на френската економика. Днес има СЖТ, един от профсъюзите, да го наречем пролевия, прокомунистическия, организира ден за социални действия, протестират, разбира се, за работно време, заплати и така нататък. Какво става с френската економика? Само на европейския пазар сривът на автомобилния пазар е с 30%, а във Франция? В Франция има доста голям срив, разбира се, във връзка с тази криза, с тази пандемия. Примерно туризма, което все пак е едно от основните пера на приходите във Франция, просто се срина тотално. Има някакъв туризъм, разбира се, вътрешен или от някои европейски страни, но като цяло се срина тотално. Това, което поддържа все още за момента икономиката, е вливането на много пари, които направи държавата, създаването на така наречена частична безработица с доплащане на работодателите, на парите, които се дължат на служителите, за да могат да не се стигне, разбира се, до момента на масови уволнения. Така че и това частично, тази частична безработица беше продължена още няколко месеца. Сега до кога ще може това нещо да устоява, не се знае, тъй като еврото продължава да бъде много силно, въпреки че, нали, госпожа Лагард скоро спомена в пресата, че е смутено от силното евро.
А тези пари нямат откъде другаде да дойдат, освен ако не се пуснат много пари и се получи една голяма инфлация. Така че общо взето нещата са до там, т.е. очаква се в един момент да се вливат още пари, още пари, още пари, които не се знае откъде ще дойдат, освен, разбира се, да пуснат машината за печатане на пари. За сега го удържат положението, но не се знае до кога. А какво става на социалния фронт? Защото аз споменах за стачката, но така или иначе имаше някакъв ренесанс, макар и много слаб, на жълтите жилетки. Тоест, това беше съвсем слабо. Моля? Това беше съвсем слабо. Да, именно. По този пласт на много пари, какво става отдолу? Несигурността, притеснението съществува ли? Или... Ами притеснението съществува, но в същото време има тази истерия и това продължава на истерията с връзката с ковида, така че хората в крайна сметка в момента главите им са все още и отново в ковид, в пандемия и така нататък и все още не им се освободило място в мозъка да разсъждават за нещо друго. Така че защо всъщност в крайна сметка отново през септември месец се появиха всички тези изказвания наляво и надясно във връзка с пандемията? Просто защото мозъка на хората трябва да се вземе с нещо друго. И това е един много чудесен начин и повод да им се объркват главите. Може би и в България така ще направят управляващите. Как мислите? Няма представа какво ще направят, но тук е много ясно това нещо. В крайна сметка това е прекалено ясно, защото сега въвеждат се някакви мерки, които може би са необходими, но всъщност е диспропорционално спрямо това, което в крайна сметка се наблюдава в действителността. Много благодаря, Любомир Роглев, пряко от Париж.